Двата полюса. Трета лекция от учителя, държана пред общия окултен клас на 6 октомври 1926 г. в София. Верен, истинен, чист и благ всякога бъди. Размишление. Прочете се резюме на темата «Най-мощното в човек». Четоха се някои от работите върху темата «Защо истината е глава на словото». Сега, като се четоха темите, въпросът остава неразрешен. Радвайте се, когато някои въпроси остават неразрешени. Красивото в живота седи в това, което не се разрешава. Като се четоха темите за истината, естествено възникна и въпросът за лъжата. Една българска поговорка казва: краката на лъжата са къси. Според мен, лъжата няма никакви крака. Защо хората лъжат? За да вземат нещо. Когато някой иска да вземе пари от банкера, той ще го излъжи, че това има, онова има, за да може да вземе пари от него. Щом вземе парите, пак ще го лъже, дано някак не ги върне. Лъжата съществува само в материалния свят, в физическия свят. Значи, за да лъже някой, все трябва да има някакъв материален обект като причина за лъжата. В духовния, в божествения свят, лъжа не съществува. Докато човек се намира при добри, при благоприятни условия, каквито са в невидимия свят, той не се познава. Не знае дали обича да лъже или не. Като слезе в материалния свят, при по-трудни условия на живот, тук той се проявява такъв, какъвто е. Характерът на човека се изпитва повече при неблагоприятни условия, отколкото при благоприятните. Днес считат благороден човек този, който проявява велики дела и качества. В новата култура съдят за благородството на човека по това, как се проявява в най-малките неща. Съвременните хора говорят за чест, за морал и казват, че морален човек е онзи, който спазва правилото – не убивай. Кого да не убива? Човека ли? Питам, може ли тогава да се нарече морален човек онзи, който коли кокошки, агнета, волове и който убива мухи, сече гори и тъй нататък? Ако истинският морал се заключава в спазване на правилото «не убивай», този морал трябва да се прилага по отношение на всичко живо, от най-малкото до най-голямото. Не се ли прилага той в целокупния живот? Това не е морал. Много от днешните учени, писатели и философи казват, че моралът е нещо относително. Да, човешкият морал е относителен, но божественият морал е абсолютен. Представете си, че имате един добър приятел, когато обичате и той ви обича. Приема ми в дома си, готви ви, посреща ви добре, разположен е към вас, угощава ви хубаво. Това ви радва, задоволява ви и вие се чувствате щастлив, доволен. Един ден отношенията на приятели ви се изменят към вас по разни причини – материални, духовни или поради самото естество на приятеля ви. Сега вие се поставяте на изпит. Ако сте морален човек, ще останете верен на приятеля си. Няма да се поколебаете в отношенията си към него. Ако нямате морал в себе си, веднага ще се измените към него. Ще му дадете гръб. Вие трябва да знаете, че човек е колективно същество, вследствие на което често той не е отговорен за подстъпките си.
Наистина, човек трябва да мисли за всичко, което върши, защото дали е отговорен за делата си или не, края на краищата, пак той страда. Когато турите дървото в огъня, виновно ли е то, че изгаря? Първо е виновен човекът, който тури дървото в огъня, а после е виновен огънят, който има свойството да изгаря телата. Когато вземете един остър нож и с него мушните някой човек, ножът ли е виновен за това убийство? Следователно, постъпките, действията на човека биват колективни и индивидуални. В постъпките, от тези постъпки на човека се определя неговата сила. Никой никого не може да изнасилва. Никой не може да употребява насилие върху другия, ако последния сам не се поддаде на това насилие. Тъй, защото когато човек не се поддава на лошото влияние на някой колективна или индивидуална единица, това говори за неговия морален устой. Питам, какви трябва да бъдат качествата на духовния и на божествения живот? Както божествения, така и духовния живот не се проявяват във време и пространство. Те са извън времето и пространството. Физическият живот обаче се проявява във времето и пространството. Следователно, докато човек е в божествения свят, той е в приятно, в добро разположение на духа. Следващия момент, когато слезе на физическия свят, той изгубва това добро разположение на духа и минава в обикновения живот. В божествения свят хората всякога се намират в добро разположение на духа, а във физическия живот те се намират или в добро, или в лошо настроение. Хората на настроението всякога се движат между два полюса. Когато на единия полюс е топло, на другия е студен. Такъв е законът на физическия свят. Когато двама приятели живеят добре помежду си и образуват едно цяло, единият от тях винаги ще се намира на единия полюс, а другия на противоположния полюс. Ако единият е в лятото на живота си, другия ще бъде в зимата. Ако единият е в пролетта на живота, другия ще бъде в есента. Обаче съществата от духовния и от божествения свят, понеже знаят законите, могат да сменят полюсите на живота както искат. Те имат най-малко 4 полюса. Ако едно от тия същества дойде на Земята и изгуби условията за растение и развитие, това същество ще се качи в духовния свят. Когато и там изгуби условията, това същество ще се качи още по-нагоре. Така то ще се качва от една област, друга все по-висока и по-висока, докато най-после не срещне никакви препятствия за своето растение и развитие. Хората на физическия свят, като не познават духовните закони, ще се раждат и умират. Ще минават от единия полюс до другия, докато най-после научат тия закони и могат да ги прилагат в живота си. Казвам, от хиляди години насам Божествения свят работи върху хората да ги научи на онези методи, чрез които ще могат по свое желание да минават от единия полюс в другия. Пожелай ли човек да влезе в Божествената школа като ученик? Той непременно трябва да изучава методите за трансформиране на състоянията, за преминаване от единия полюс в другия, за да може да се справи с изпитите на тази школа. В Божествената школа изпитите са по-трудни, отколкото в обикновените школи. Мнозина мислят, че като влязат в някоя окултна школа, работите им веднага ще се наредят, всичко ще тръгне напред. Те мислят, че ще живеят като галени деца. Слуги ще ги обличат и събличат, ще ги водят на разходки, песни ще им пеят и тъй нататък. И ако не излезе така, те казват, да знаехме,
не бихме влезли в тази школа. Питам. Ако не влезете в школата и останете в света, там по-добре ли ще ви бъде? Положението на хората в света е много по-лошо от това на учениците от някоя окултна школа. Има ред статистики, които показват какво се върши в света. Там хиляди хора умират от различни болести. Там мъже убиват жените си, жени убиват мъжете си. Родители убиват децата си и деца убиват родителите си. Страшен и тежък е живота в света. Ако разгледате съвременната култура с окото на ясновидец или на окултист, ще видите, че там е място само на престъпления. Тази култура ще загине по причина на тия престъпления. И ако много добри хора даже се гневят и сърдят, искат да отмъстят на този, на онзи, искат да убият някого или да се самоубият, това се дължи именно на лошото влияние на тази култура, в която те са потопени и без да желаят, вземат участие в нейния живот. Но ако има хора, които по мисли, чувства и живот коренно се различават от обикновените хора на съвременната култура, тези хора са добри. Кои са тези хора? Те са уния, които са доволни от най-малкото благо, което им се дава. Те са доволни, защото знаят, че това благо постепенно ще расте. Нищо в природата не седи на едно и също място, на едно и също положение. Ако малкото благо, като житното зърно, съдържа в себе си условия за растене, щом се посади в земята, то всеки момент ще израсте, ще се развие, докато даде плод, от който всички ще се ползват. Който не е доволен от малкото благо, той няма да се погрижи да посади в земята, вследствие на което ще се лиши от условия за растене и живот. И тъй в природата малките неща растат, а големите се смаляват. Който иска да стане голям трой, трябва да се смали. Слънцето не се ли е смалило? Някои учени твърдят, че едно време Слънцето е било по-голямо, отколкото е днес. Те казват, че Слънцето още ще се смалява. Същото се твърди и за нашата Земя. Някога тя е била много по-голяма, отколкото днес. Следователно, който търси велики работи в света, той трябва да знае, че непременно ще се смали. Законът е такъв. Щом желаеш велики работи, ще те смалят. Щом желаеш малки работи, ще те възрасна. Това е изказано в стиха «Бог на смирените дава благодат, а на горделивите се противи». Сега, като говоря по този начин, искам да обърна вниманието ви на обходата. Изкуство е да знае човек добре да се обхожда. Той трябва да се отнася с хората така, че и те да останат доволни от него и той да бъде доволен от себе си. Някой, като говори с хората, вади кърпата си срещу тях и изтрива носа си, пръсква слюнки от устата си и т.н. Щом говорите с някого, трябва да спазвате известно разстояние между него и вас и никога да не нарушавате това правило. Някой казва: дребни работи са тия, няма какво да им обръщаме внимание. Не. Ако човек обръща внимание на малките работи, той ще бъде внимателен и към големите. Някои хора обичат да говорят много за това онова, за каквото ми дойде на ум. И после казват: ние разрешихме въпроса обективно, а не субективно. Какво разбирате под думите обективно и субективно? Ще кажете, че обективният свят е външен, а субективният вътрешен. Обективният свят е широкият, големият свят, а субективният е малкият, ограниченият свят.
Както и да разглеждате нещата обективно или субективно, като ученици на една окултна школа, вие трябва да имате добра обхода. Обходата не се предава. Тя се придобива със съзнателна работа. Има ред методи за това, но те не са механически. Човек трябва да мине през най-големите изпитания, но същевременно трябва да мине и през най-големите блага. Той трябва да мине през най-голямата сиромашия, а също така и през най-голямото богатство. И като се движи между тия два полюса, той най-после ще изработи начин на обхода както към себе си, така и към другите. И тъй. Казано е в писанието. Глава на твоето слово е истината. След него много пъти е повтарена тази мисъл, но разбрали ли са хората каква идея е имал псалмопевецът в главата си? За да се разбере идеята, която той е имал, човек трябва да се постави на неговото място и да преживее неговата опитност. Когато човек разбира и преживява опитностите, страданията и изпитанията на хората, той става по-мек, по-снисходителен, по-добър към тях. Питам, защо човек не е мек, не е добър, не е снисходителен към хората? Някои хора не са меки, понеже нямат достатъчно пространство в себе си да се разширят. Мекотата се развива при известни условия. Какво е нужно на желязото, за да стане меко? Топлина му е нужна. Когато се приближавате към меки хора, вие изпитвате известна приятност. Това се дължи на обстоятелството, че мекотата представлява приятна, топла дрека, която обвива тия хора. Тази топла, приятна обвивка прави меките хора имунитетни към всякакви болести. Здравето на човека зависи от неговата мекота. Когато човек изгуби мекотата си, той започва да изсъхва, да се втвърдява и лесно заболява. Дето влезе той, каквото погледне, навсякъде вижда лошото. Недоволството е негов спътник. Той е недоволен от хората, недоволен е и от себе си. Недоволството е присъщо качество на съвременната култура, която вече си отива. В тази култура човек е крайно индивидуализиран. И ние виждаме как днес всеки човек иска да подчини другите, той да стане център, около който те да се движат. Вследствие на това силно индивидуализиране между хората започва една вътрешна борба за първенство. И в заключение на тази борба всичко свършва с катастрофа, обща за всички и лична за всеки, който участва в нея. Това нещо остава и в държавите. Днес избират едного за цар, благославят го, коронясват го, но утре се обявява някаква война, която не дава очакваните резултати и този цар се вижда принуден да напусне престола. Възцарява се друг цар, събират се около него други хора и започва пак същата история. Коя държава, кой народ и кой цар досега са реализирали всички свои идеи? Резултатите на всички държави, на всички царувания са само катастрофи, избити хора, усъкътени, болни, икономически съсипани народи и т.н. Казвам, когато хората се бият, това показва, че те са млади. Само младите се бият. Старите подтикват младите да се бият, а те сами седят на страна. Гледайте някой млад момък, как седи у дома си, работи нещо, но дойдат старите баща му, майка му и казват: синко, какво си се затворил вкъщи? Я излез вън, иди на хорото да си поиграеш с момите. Той седи. Не иска да играе. Не го привлича хорото. Днес му говорят така, утре му говорят,
докато най-после му внушат, че трябва да излезе, да си избере някоя мума, да се ожени за нея. Той си хареса някоя мума, но друг я обича и гледаш един ден, тия двамата момци се сбили. След това старите започват да ги критикуват. Гледай тия луди млади, какви глупости вършат. Докато човек живее в старата култура, той все глупости ще върши. Войни ще отваря, царе ще възкачва и сваля. Новата култура обаче изисква нови форми, ново съдържание, нов смисъл на живота. Когато свързваш съдбата си с някой човек, ти трябва да се изпиташ не само външно, но и вътрешно. Можеш ли да живееш с този човек и какви трябва да бъдат отношенията ви? Това е задача на всеки човек при всички случаи в живота му. Откато се роди, докато замине за другия свят, човек непрестанно трябва да решава въпроса за връзките и отношенията си с другите хора. Защо? Защото старата култура разрешава тия въпроси по един начин, а новата култура ще ги разрешава по друг начин. Сега аз искам да ви дам няколко нови правила, по които... Но който приеме тези правила, трябва да ги приложи. От всички се изисква приложение. Някой седи и очаква каквото Господ даде. И това е добре. Но във всичките си работи този човек напълно уповава ли на Бог? Отде знае той, че каквото му се случи, все от Бога е дошло. Преди всичко съвременния свят от Бога ли е нареден? Има някои неща създадени от Бога, но повечето от тях са създадени от хората. Всички отклонения в този свят са резултат на човешките мисли и чувства. Първоначално Бог създаде света и после го даде под наем на хората. Един ден той ще дойде при тях и ще им иска сметка за всичко, което те са развалили. Цялата инсталация на този свят е развалена, вследствие на което съвременния свят може да се нарече свят на развалини. Като погледнете лицата на хората, те са асиметрични. Дядо ви е изкривил носа, баба ви очите, прадядо ви устата, прабаба ви вещите и в края на краищата, като се погледнете в огледалото, вие виждате, че ви липсва унази красота, унази хармония, унази съразмерност между частите. Вашите деди и прадеди, благодарение на редица неправилни животи, развалили къщата, която им бе дадена на времето, в която днес и вие продължавате да живеете, но плачете, не сте доволни от положението си. Защо плачат хората? Хората плачат по разни причини. Един плаче е, че не се отнасяли хората добре с него. Когато хората се отнасят зле с него, той плаче. Когато пък той се отнася зле с тях, не плаче. Някоя жена плаче, че мъжът я бие. Утре пък тя бие мъжа си, той плаче. Казвам, докато хората живеят в старата култура и постъпват по старите методи, всякога ще има плач. Ако единият бие, другият трябва да отстъпи, да покаже благородство на характера си. Ако единият се гневи и сърди, нагрубява, нека другия постъпи така, че да му покаже своята нова философия. Нека му докаже, че в него има велика мисъл, която го движи към по-висок свят, дето няма полюси, дето няма противоречия и страдания. Сега, като ученици на окултната школа, от вас се изисква да развиете своята чувствителност. Чувствителността ви е необходима, за да влизате в положението на хората, да разбирате техните страдания. Наистина, когато човек е чувствителен, той е изложен на по-големи страдания, но като ученик той ще разбира законите и ще може
по-лесно да се справя със страданията си. Представете си, че вие живеете в един град със своята и със своята чувствителност долавяте, че след няколко месеца този град ще потъне или ще се разруши от някакво голямо земетресение. Какво ще бъде вашето положение? Можете ли да бъдете спокойни, като знаете, че тия хора, които днес са радостни и весели, след няколко месеца само ще се намират под развалините на този град или под вълните на водата? Още по-тежко е положението на ясновидеца, който вижда за пример, че след 10 години Земята ще се сблъска с някоя планета в пространството и ще се разруши. Какво ще бъде положението на хората, ако им се каже за пример, че Земята ще претърпи такава катастрофа? Мнозина ще повярват и ще се оплашат, ще живеят със страх, а някои няма да повярват и ще бъдат спокойни. Казвам, има една красива страна на живота. Тя е красотата на Божествения свят. Всеки човек е опитал реалността на този свят, но въпреки това, пак се съмнява в него. За пример, при най-малките проявления на добродетели от страна на когото и да е, винаги присъства някой велик дух, който следи всичко, което се върши. Ако човек мисли нещо лошо, този дух веднага му нашепва. Бъди внимателен. Мисли какво правиш. Ако те обиди някой, ти искаш да му отмъстиш, но духът пак ти шепне. Не бързай. Не се тревожи. Аз ще уредя работите. Не, аз ще му дам да разбере. Как смее той да ме обижда? Питам. Кой на кого е дал до сега да се разбере? Колко хора избесиха, колко войни станаха, но това поправи ли света? Светът така не се поправя. Хората трябва да работят съзнателно върху себе си. Естествено да се смирят, а не чрез насилие. И тъй. Ако човек иска да се възпитава, той трябва да учи. Да прилага уния методи, които истинската, положителна наука дава. Често паметта на човека отслабва благодарение на големите тревоги и безпокойства. Много хора се безпокоят за нищо и никакво. Каквато неприятност им се случи, те се ожесточават, намират, че провидението е несправедливо към тях. Провидението е абсолютно справедливо. Миналият живот на човека определя настоящия, а настоящия живот определя бъдещия. Тъй, щото каквото днес преживяват хората, то е резултат на техните минали действия. Страданията и несполуките в сегашния живот се дължат на утайки от миналия живот. Това индусите наричат карма. Дълго време човек трябва да работи върху себе си, за да се изчисти от утайките на миналото. Често тия утайки така засипват хората, че става нужда невидимия свят да се заеме да ги освободи от тях. Докато ги извади от това положение, те минават големи помрачения на съзнанието. Вследствие на това помрачение на съзнанието, много хора губят вярата си, менят убежденията си и казват: не вярваме вече в Бога. В какво вярват тия хора? Това са състояния, които личността преживява. Следователно, всяка обида, която човек преживява, показва, че в него е засегната личността. Според мен, само стария човек се обижда. Стария човек е крайно честолюбив. Като се обиди, до края на живота си той не прощава. Когато наближи последния му час, тогава той е готов да се примири с всички, с които имал някаква неприятност в живота си. Тогава той ги извиква при себе си и казва: аз отивам вече при Господа.
Искам да се простя с вас, да не ви остана длъжен. Има старци, които и като умират, пак не са готови да простят, не са готови да се помирят с ближните си. У децата е точно обратно. Ако днес се скарат с някого, утре ще се помирят. Те не задържат обидата за дълго време в сърцето си, вследствие на което са безгрижни. Затова е казал Христос: станете като децата. И между религиозните хора, и между учениците на школата се срещат такива стари дядовци и баби, които се обиждат и никому не прощават. Гледате, някой млад човек, едва има 20 години, обидил се, надул се, нищо не иска да чуе, остава на особено мнение. Не, по този начин работите не вървят. Достатъчно е Бог да мръдне само палеца си и всичко е свършено с тези стари хора, които имат голямо съзнание за себе си. Ако влезете в небето с тези разбирания, с това съзнание, там ще ви освиркат така, че ще се чудите какво да правите. Тогава ще кажете: колко прости сме били, какви дебели глави сме имали. Какъв по-голям кошмар от това освиркване? Докато сте били на земята, вие сте мислили, че сте завършили своето развитие и сте създадени само да заповядате. Щом влезете в онзи свят, там ви посрещат със смях, свиркания и подигравки. Едва тогава съзнавате в каква заблуда сте били и желаете час по-скоро да се върнете на земята, да се изправите, да работите върху себе си. Казвам, докато човек е на земята, ще работи най-малко 2 часа физическа работа. 3-4 часа ще работи за сърцето си, 5-6 часа за ума, за душата, за духа и след това чак ще помисли за ядене и пиене. Един ден, когато човек събече телесната си дрека, когато се обезплати, тогава той ще мине в друга фаза на работа. Той няма да урее, да копае, да готви, защото няма да има ръце и крака. И като дух, той пак ще работи, пак ще урее, ще копае, но в друга област, в друго поле. Някоя религиозна сестра казва: аз завърших вече своето развитие, няма повече да готвя. Бог не ме е направил да бъда готвачка. Ето какво трябва да каже тази сестра. До днес аз готвих само за децата и мъжа си, само за тях си грижих, обаче осъзнах, че трябва да поработя малко и за Бога. Затова днес, като наготвя на своите деца, ще отида в дома на някоя бедна вдовица с няколко деца, ще и наготвя, ще си поприказвам с нея и ще си отида. На другия ден ще посетя друга бедна къща, ще опера, ще ушия нещо. Така ден след ден ще обикалям бедните къщи в София, ще помагам, дето с каквото мога. Това е работа за Бог. Някой може да каже, че е глупава тази работа, да ходи от къща на къща да помага на хората. Колкото е разумна работата за себе си, толкова е разумна работата и за другите. И тъй животът изисква взаимопомощ. Науката, която ще дойде, ще бъде свързана с живота. Днес хората са готови само да се критикуват. Срещне ви някой, изгледа ви от главата до петите, измери ви със своя аршин и казва: като виждам какъв талант се крие във вас, аз мисля, че сте някой великан. Какво излиза всъщност? Нарасте едва 160 метра, гърдите ви са тесни, изобщо нямате внушителен вид. Гледате друг някой, строен, добре поставен, главата правилно сформирована, всичко е както трябва, а всъщност тази глава нищо не ражда. Значи съвременните хора се лъжат в своите преценки, понеже не познават онези абсолютни мерки, по които могат да определят кой човек е обикновен, кой е талантлив и кой гениален.
Кои са отличителните черти на гениалния човек? Не е достатъчно само да се каже, че еди кой си човек е гениален. Трябва точно да се определи кое в човека е гениално – носът, очите, ушите, устата, брадата или челото. Истински гениален е този, на когото всички удове на тялото са гениални. Ако един от удовете му не отговаря на изискванията на гениалността, този човек не може да бъде гениален. Погледът на гениалния човек е дълбок. Той е свързан с цялото битие. Когато разговаря с някой гениален човек, той те слуша внимателно, изучава те, без да те унижава. Той е толерантен към всички. Казвам, като ученици на окултната школа, вие трябва да бъдете толерантни един към друг. Какво означава думата толерантен? На български тя означава търпелив, снисходителен човек. Ученикът трябва да се стреми към зазоряване на своята душа. Няма по-красив момент в живота на човека от зазоряването. И при изгрева на слънцето няма по-красив момент от зазоряването. Псалмопевецът казва: На ранина Господи те потърсих. На ранина Господи те намерих. Действително, човек най-добре размишлява сутрин, преди изгрев слънце. Щом слънцето изгрее, вниманието му се отвлича на разни страни. От изгрева на слънцето до залеза, това време е определено за развитие на дарбите, способностите и чувствата и за проява на разни дейности. Тъй, щото за всяка работа има точно определен час от деня. Който иска да развие божественото в себе си, да стане гениален, той всяка сутрин трябва да излиза вън, да наблюдава зазоряването, да посреща изгрева на слънцето. Той трябва да се свързва с тия мощни сили в природата, да остави те да работят върху него. Някой спи късно сутрин и като стане, усеща се неразположен, недоволен и започва да размишлява защо Господ така е създал света. Казвам, стани рано, излез вън преди изгрева на слънцето и постарай се да видиш поне час от мантията или от гърба на Бога в светлината на хоризонта. Красиви неща се крият в изгряващото слънце. Ако човек излиза редовно сутрин да наблюдава зазоряването и изгрева на слънцето, все ще му се открие нещо. Най-малко той ще се вдъхнови. Светията се вдъхновява и чрез молитва. Той дълго време се моли, докато се вдъхнови, докато направи връзка с Бога, с разумния принцип в света. Това подразбира стиха: ще изпратя духа си и той ще ви научи на всичко. Когато се молите или когато наблюдавате изгрева, вие не трябва да бъдете педанти. Всички да постъпвате по един и същи начин. Молитвата изисква вътрешна свобода. Тя трябва да става по дух, по разположение. Дето има свобода, там има разнообразие. В мислите, в чувствата и в постъпките ви трябва да има разнообразие, но и при най-голямото разнообразие от всинца ви се изисква единство. Всички хора говорят за любовта. Те търсят любовта, но трябва да знаят, че любовта не може да се изяви в живот, дето хората умират. В живота на съвременните хора любовта се явява само за миг и веднага след това изчезва. Вследствие на това те страдат, плачат, разочароват се. Всички хора страдат все за изгубената любов. Обаче това не е изгубване на любовта, но лишаване от условията, при които тя може да се прояви. Глава на твоето слово е истината.
Питам, хората имат ли глава? Според старата митология, някои животни са имали по 7 глави. Ако животните са имали по няколко глави, може ли хората да нямат поне една глава? При това, в каква глава може да се вмести истината? През цялата година размишлявайте върху стиха. Глава на твоето слово е истината. Каквото и да мислите, чувствате и вършите, винаги се вслушвайте във вашия вътрешен глас. Съпоставяйте външното с вътрешното в себе си, за да се доберете до онази истинска положителна наука. Стремете се да се освободите от старите навици, да съблечете смъртната си дреха и да остане във вас само ценното, божественото. Каквото се яви на пъти ви, не се обезсърчавайте. Условията, в които се намирате сега, са най-добрите за вас като ученици. По-добри условия от сегашните никога не сте имали. Не се безпокойте, че някои от вас са вече стари. В новото учение старите моментално могат да се подмладят. Как? Като изменят стария начин на мислене и на чувстване. Светли мисли в ума и възвишени чувства в сърцето – това са условия за подмладяване. Обаче и младите могат да устареят, като изгубят своите светли мисли и благородни чувства. Който изгуби своята свещена идея, той веднага устарява. Свещената идея е светлина в ума на човек. Какво представлява слънцето за човека, който няма зрение? Какво представлява звукът, говорът за човек без слух? Какво представляват чувствата за човек без сърце? Какъв е смисъл на движението, ако човек изгуби душата си? Такова нещо е свещената идея за човек. Изгубили тази идея, целият му живот се обезсмисля. Като говоря за ум, сърце, душа и дух, аз имам предвид задачата на всеки ученик да се разбере и познае като ум, сърце, душа и дух. Мнозина се оплакват, че са устарели, че нищо не са научили. Ако Моисей, който минаваше за адепт на времето си, търсеше помощта на евреите, за да спечели едно сражение, какво остава за вас? Защо трябваше евреите да се избиват едни други? Ако между тях е имало грешници, не можа ли Бог да се справи с тях, а трябваше сами да се избиват? Всичко това беше необходимо да видят евреите и доброто и злото, което съществуваше в самите тях. За пример, всеки човек е добър, докато никой не го засегне. Засегнат ли го малко, той веднага се обижда, сърди се, гневи се и готов е да се откаже от обещенията си от Бога. Той казва: аз не вярвам вече в нищо. Да се гневи човек на Бога, това нищо не допринася. Той само губи. Някой се сърди, че хората не го обичали, не го уважавали и казва: не искам вече да живея. Не искам да гледам слънцето, не искам да излизам. Ей тъй, ще си седя вкъщи. Питам: какво е виновно слънцето? Едно трябва да знаете. До сега никой никого не е обичал. Това, което хората наричат любов, не е нищо друго, освен залагалки. Едно от качествата на любовта е постоянство, неизменност. Който истински обича, той никога не се мени. Щом вие страдате от това, че хората не ви обичат вече, че са изменили любовта си към вас, трябва да знаете, че те никога не са ви обичали. Господ каза: записай ги на дланта си. Това значи, онези, които Бог обича, те са написани на дланта му и той никога няма да ги забрави.
Христос казва: благ е само Бог. Божията любов няма никаква измяна, нито промяна. Когато човек се намери в трудно положение, той мисли, че Бог го е напуснал, изоставил. И Христос, като беше на кръста, каза: Господи, защо си ме оставил? Обаче оставянето не подразбира, че любовта се оттегля. Когато майката отива на работа и оставя детето си вкъщи само, това подразбира ли, че тя не го обича? Когато учителят бие непослушния ученик, това не показва, че той не го обича. Когато майката затваря детето си, което обича да взема яйца от полъзите, да краде ябълки, куруши и сливи от дърветата на съседите, не го ли обича тя? Майката обича детето си, но го възпитава, дава му уроци да не ходи по чуждите дворове да прави пакости. Следователно, дойдете ли до любовта на Бога, трябва да сте напълно убедени, че Той е неизменен. Когато имате страдания, мъчноти и трудности, трябва да знаете, че провидението, Бог ви възпитава да не ходите без позволение по чуждите дворове. Казвате: не съществува ли любов на земята? Любовта има известни прояви и на земята, но вие не сте доволни от нея. Вие търсите друго нещо, искате друга любов. Ходите, хлопате тук, хлопате там и се домогвате до някое благо. Радвате се на това благо, но радостта ви скоро изчезва. Защо? Не е тази радост, която сте търсили. Той, което търсите на земята, няма да го намерите. Това не трябва да ви обезтърчава. Вие живеете в преходен свят между смъртта и живота. Но един ден, когато допиете безсмъртието, любовта ще се яви в своята пълнота. Тя чака този момент. За сега хората са в дълбок сън, те още не са се пробудили. Те сънуват само за любовта, но в действителност още не са я придобили. Казано е в писанието: когато мъртвите се пробудят, те ще излязат от гробовете си. Казано е още: седна отдясно на отца си и положи враговете си под ножие на нозете му. Значи, дясната страна е почетно място. Следователно, ако срещнете някой ваш приятел, от коя страна трябва да върви той, от ляво или от дясно на вас? Щом знаете, че почетното място е дясната страна, ще го оставите да върви от дясната ви страна. Сега ще ви дам следното упражнение за една седмица. Като си лягате вечер, турете в ума си мисълта да станете точно в 12 часа през нощта. Като се събудите, погледнете часовник. Ако точно е 12 часа, станете, помолете се тихо и си кажете: Господи, да дойде Твоето благословение върху мен. Прекарайте няколко минути в размишление и се запитайте да си легнете или не. А ако не можете да си отговорите, напишете си две билетчета с думите да и не и извадете едното от тях. То ще определи да си легнете ли или не. Ако не трябва да си легнете веднага, оставете около 15-20 минути в размишление и кажете: Господи, благодаря Ти за всички блага, за всички благословения, които ми изпращаш. Наистина, Божиите благословения винаги са били върху нас, но не сте могли да ги разберете и благодарите за тях. След това можете да си легнете пак. Който се е молил добре, той ще заспи леко и ще има някакъв хубав сън. Когато хората сънуват страшни сънища, това се дължи на обстоятелството, че молитвата им не е приета. Добрата молитва веднага се приема. Тя дава вътрешен мир на човек. Като правите упражнението една седмица,
Следете какви резултати ще имате. Който не може сам да става на време, някой от домашните му да го събужда. Верен, истинен, чист и благ всякога бъди. Трета лекция от учителя, държана пред общия окултен клас на 6 октомври 1926 г. в София.